В листата ще попаднат предимно хора с активна гражданска позиция, обяви на пресконференция Бойко Никифоров. Русенските граждани съставяме собствена листа, която ще се яви на местните избори под името Алтернативата на гражданите. Тази коалиция беше регистрирана в Централната избирателна комисия и ни предостави мандата си да направим собствена листа в Русе и да издигнем собствен кандидат за кмет, като никой няма да ни се бърка в подреждането на листата и в изборът на кандидат за кмет. В листата за общински съветници ще влязат преди всичко хора, които са участвали в организирането на референдума за чисто околна среда. Хора, които се отдайно положиха труд, за да може този референдум да се състои, както и хора, които са участвали в други граждански инициативи. Хора, които са се доказали във времето, че са съпричастни с проблемите на гражданите и най-вече с екологията. Кандидата за кмет на Руса, който е издигнат от коалицията, е 29-годишният Даян Тачев. Беше един от организаторите на референдума за чиста околна среда, член на инициативният комитет, той е секретар на гражданско движение Бъдеще за Русе. Участвал е в инициативните комитети на местните граждански инициативи за съхраняване на улица Славянска, като първата поверена улица в България. Инициативите за чист въздух, за приемане на още през 2017 година искахме приемане на наредба за опазване на околната среда. Всички други наши граждански инициативи, той е едно от водещите лица. Утре предстои регистрация на коалицията в Общинската избирателна комисия, а до 24 септември е срока за подаване на листата с кандидатите за общински съветници.